Давай. Ти ще ги връчваш. Добре, ти ще ги даваш, аз ще... Аре, идвайте насам, ако иска някой да чува, ако не, няма микрофон. Драги колеги и приятели, днес се проведе дербито на Галабодрум Лонг Флайт, известно като Пловдив, практически в село Ягодово. Организатор на Галабодрума е Кирил Балъков, нашия добър приятел. Първо трябва да го поздравим с успешното приключване на първия Галабодрум. И за смелостта. Да. И за хъса, с който се захвана. Дойде момента за награждаването. На 10-то място е Стоян Влаев. Браво! Заповяда. Награждава се с купа. Къде е медал? Медал. Купа, медал, грамота и сумата 50 евро. Честито. Дебел му и врата и малко трудно. Да си жив и здрав. На 9-то място Митко Куртев. Браво! Галабица номер 00085. Грамота, купа, медал и малко пари. Честито, Митко, да си жив и здрав. До година по-предно място да вземеш. Добре, после да оправим се. Взимай се. Всякът ги давам парите, ги взимай, после и може да ги дам. Айде, снимайте го тук. Ти трябва да се снимаш с него. Абе, се снимам, аз съм снимал. С всеки един. Другите. Казвай. На 8-то място Методи Стефанов. 36-406. Почти я даш. Честито. Да си жив и здрав. Заповядай. Обърни се насам да снимаш. Чакай, стой. Гледай тук. И трите бяха опълнени. Готов си. На 7-то място се класира нашия приятел от Румъния Андрей Мариус. Моля упълномощеното лице Иван Димитров да дойде да получи наградата. Айде, ще предадеш нашите поздрави. Живи и здрави, много добри приятели и много добри гълъби гледат. Айде, аз ще оставам, че ще ме бъде. Стой малко на страна така, да не ми пречиш на работата. На 6-то място отново Методи Стефанов. С Методи обре наградите. Така. Той ще заприлича на Боян Радев с медалите. Заповядай. На 5-то място Георги Иванов. Браво! Браво, Баше. Честито, моето момче, да си жив и здрав. Заповядай. Гоше, стой така малко. Гоше, тук. Обърни се към.
Така. Четвърто място. От Новоруменец. Биби Штефанеско. Моля Иван да дойде. Той е тук, да. Кое място е? Тук пише, кое място е тук пише. Служи ги, тук накрая ще снимаме с всичките го. На трето място Сулейман Салиев. От отбора на Ферари. Честито. Това гълъба толкова бързо. Трети стана Ферари. Стоян Влаев. На второ място. Браво! Осново. Честито. Да си жив и здрав. Двата медала като на вето. Заповядай. Шампион на дербито за 2013 година. То не е един, това са двама. Братята Джорджеско от град Търговище от Румъния. Много симпатични гълъбоведи и много добри приятели. Заповядай. Мой вече си отиваш тук. Сега. Това не събира. Що при мене? При тем да са пред? Дай ги Иван. После ти си малко застрахователите. Ти да ги изхачиш, имаш откъде да намериш. Аз ако ги изгубя. Трети асов гълъб Димитър Митов. Гълъб номер 37655. Честито. Понеже до последния момент правиха изчисленията, паричната сума ще получиш по-късно, съгласно регламента, която се полага. На второ място е Методи Стефанов. За асови гълъби. Метата образа. Не мога да дариш, ще купи. Аз казах, че бъде като Боян Радев, ама само лошо, че походката му малко ни прилича на тъс на Боян Радев. Честито, много ми е приятно, да си жив и здрав. Заповядай. И на първо място Георги Иванов. Най-младия в спорт. Шампион за асови гълъби. Честито, моето момче. По-късно ще си ги вземеш от пати кирчо. Чакай, Гоше, чакай малко. Празен, сега ще чисто. Добре, чисто. Айде. Добре, носи. Аз ще взема един. Празен ли да си дам? И за мен да гледаме.